Аз мисля, че в България много трудно ще стане това. Много е трудно. Има една закоравялост в менталитета на българина. Вие знаете сега какво се получава. Те изкарват, че българският народ е най-стария народ, едва ли не. Имаме тук разни историци в кавички, които пишат, че Исус Христос на кръста е говорил български език. Имаме историци също, които сега и правят и телевизионни предавания, ваши колеги тук, които казват, че българите били, древните българи били още в Хималаите, в Андите в Южна Америка. Има историци, които са университетски професори в университета, които твърдат, че България съществува, български народ от 6000 години. И освен това, в българския менталитет, аз това никога не мога така да го приема и да го разбера, няма както у другите народи, няма и нотка за самокритика. Да се критикуваш и ти, да признаеш, че ти не си прав. Българина някак си е един такъв човек, който, знаете ли, прилича, аз ще ви го кажа с един анекдот. Типични българи у нас са шопите. Шопи, знаеш така наречено, които живеят тук около София. Так. Има такъв фантастичен анекдот за шопа, за да разберете какво значи. Това е обобщение на българина, на българската менталност. Ти ще го разбереш. Шопа отива в зоологическа градина, некъде в чужбина, не в Софийската. И вижда жирафа, това голямо животно с дългата шия. И го гледа и си тръгва и вика, нема такова животно. Той не може менталитета му да побере такава дълга шия на животно. Той го вижда, че го има, но вика, нема такова животно. Това е българина, българския менталитет.